правим упражнения за доверие. И за какво е цяло това? Нямам намерение да правя някакво шоу за тези купаци. О, аз ще, но с пари предварително. И знам, че този няма да може да си ме позволи. Гнус! Никога не бих си помислял за това, паяк. Да, ами, нека започнем. Чарли? Всъщност, мислех си, че може ти да поемеш водещата роля в това. Аз вярвам на всеки, затова може би ти знаеш най-добре как да го изградиш правилно. Какво? Аз не знам дали съм подходяща. О, хайде, ще е лесно. Сигурна съм, че ще се справиш. Добре, мога да се справя. Няма проблем. Добре, така започваме с падане на двери. Всеки от вас ще сподели нещо лично с групата относно вас и после ще падне по гръб, докато някой от групата не го хване. Ясно? Кой иска да е първи? Аз! Добре, качвай се горе. Аз обичам ви, приятели. Наистина, ви обичам. Хванах те. Това беше страхотно! Енджел, защо не дойдеш ти сега? Добре. Този път всеки трябва да го хване, ясно? Освен ако не искате да ви нараня. Нещо за мен, а? Какво ще кажете за това? Аз обичам да смуча. Кълна всяко кажеш чепове. Близалки откачен. Престани с мръсните мисли, коте. Но знаеш, и това също. Добре, новия. Ти си. Аз не искам да живея без моите миньони. Никой да не ме хваща по дяволите. Това е страхотно, вау, лигав си. Окей, добра работа. Нифти. Понякога убивам майки болечки пред децата им, като заплаха за другите. Ей, болка!